Драхмата, която бях изгубила. Също така казвам ви, има радост пред Божите ангели за един грешник, който се кае. Каза още, някой си човек имаше двама сина и по-малкият от тях рече на баща си, тате, дай ми дела, който ми се пада от имота. И той им раздели имота. И не след много дни по-малкият син се събра всичко и отиди в далечна страна. И там прахоса имота си с разпуснатия си живот. И като пропиля всичко, настана голям глад в онази страна и той изпадна в лишение. И отиди да се присъедини към един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата си да пасе свине. И желаеше да се насити с рожковете, от които едяха свинете, но никой не му даваше. А като дойде на себе си, рече, колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да отида при баща си и ще му река, тате, съгреших против небето и пред тебе, не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ми като един от наемниците си. И стана и дойде при баща си. А когато бе още далеч, видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече му синът, тате, съгреших против небето и пред тебе, не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата рече на слугите си, скоро изнесете най-хубавата премяна, облечете го и сложете пръстен на ръката му, обуща на носете му, докарайте огоеното теле, да го заколете и нека едем и се веселим. Защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. И започнаха да се веселят. А по-големият му син беше на нивата и като си идваше и си приближи до къщата, чу песни и хора. И повика един от слугите и попита, какво е това? А той му каза, брат ти си дойде и баща ти закла огоеното теле, защото го прие здрав. И той се разсърди и не искаше да влезе и баща му излезе и го молеше. А той в отговор рече на баща си, ето толкова години ти работя и никога не съм престъпил някоя твоя заповед, но пак на мен, дори и яри не си дал някога да се повеселя с приятелите си. А щом си дойде този твой син, който изпояди имотът из блудниците, за него си заклал огоеното теле. А той му каза, синко, ти винаги си с мен. Всичко мое твое. Но прилично беше да се развеселим и да се зарадваме, защото този твой брат бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. Амин. Това са три състояния, в които може да изпадне човек, което засяга отношенията ни към Бога. Първата част на тази притча, една загубена овца. Може би има овчари тук и разбират от това, аз не съм бил и не го разбирам, но си го представям. Последния начин, една овца, която бива пред цялото стадо и заведено някъде на паша, може би не така изобилно, но една овца се отделя от общото и тръгва. Тръгва тази зеленка да хапне у нас и ей там малко по-далече и се вижда нещо по-примамливо, ей оттатък пък още друго, ей малко по-далече нещо друго. Изкачат непрекъснато примамливи картини и тя тръгва, върви, върви и в един момент се загубва, не знае как да се върне. Обаче стопанинът, забележете, тя се загубва не защото го иска, а защото е примамена. Обаче стопанинът, който е грешовен, започва да я търси. Той знае, те са 100. 99 ги оставя и започва да търси стотната. Горе-долу знае и къде да я търси.
намира, прибира я и тогава настъпва радост. Вижте кой се радва. Стопанина и приятелите му. Това е ситуация, в която може да изпадне всеки един от нас. Имайте изпредвид, че Исус казва тази притча на Божия народ Израел. Този народ е богопосветен. Те имат богопознание. Те знаят, че Йова, той е единствен и няма друг. Има само един Бог, не много. Какво означава да се заблудят? Да се заблудят означава, да, има Бог, чудесно е, ние вярваме в Него, но ха сега това да придоби, ха сега онва да придоби. Нали има една притча, където казва за семената, които биват хвърлени от сияча. Третата почва беше, когато семето падне между тръни. Кои бяха тези между тръни? Казва се светските грижи, примамката на богатството и пожеланията за други неща заглушиха словото и то ни даде плод. Много хора имат знание, че има Бог. Обаче тяхната вяра се изгражда много често не толкова върху самото Слово и самия Бог, да се фокусират върху Него, да го търсят, за да го познават, а много често се изгражда. Този казал така, он си писал това, трети свидетелство, трето. Вяра изградена на човешки знания. Веднага ви давам един чудесен пример, това е апостол Павел. Един чудесен млад човек, който има сърце за Бог и търси Бога. Но вижте, попада в човешки ръце, учен от човеци, и то не какви да е. Това бяха духовните водачи на Божия народ. И те го учиха в богопознание. Той получи най-доброто, което те знаеха, което те разбираха, което те можеха. И вижте продукта на човека. Стана гонител и хунител, хулител на Бога. Без да го разбира това, без да знае, че става противник на Христос. Имаш сърце за Бога, а не служайки, а връщувайки срещу Него. Това е продукта на човека. Затова много добре внимавайте, мили души. Четете, има страшно много литература, страшно много авторитети. Няма нищо лошо, четете. Но никога не излизайте от тази книга. Научете се как да пресявате истината. Нека вашата вяра да не се изгражда. Какво казал този, какво писал онзи, какво свидетелствал трети. Вашата вяра, моята вяра, да бъде изградена върху Божието Слово. Когато Христос срещна този мъж и му каза: Савле, Савле, защо ме гониш? Шок. Изпадна в стресова ситуация. Как аз те гоня, Господи? Кой си ти? Виж, имам заповед да отида в Дамаск и да върша всички онези еретици християни, които следват един измислен месия. И гласа продължи: чакай, Савле, аз съм този Исус, когото ти гониш. Вижте, някога в желанието си да служим на Бог, да вярваме в Бог, може да станем и противници. Проверете отношенията си към брата и сестрата. Ние разклещаме в сряда учението. Първата глава, спомнете ли си 19 стих? Един праведен човек, как постъпи, когато изпадна в изпит? Как постъпва праведният човек, когато Бог го прикарва през огън? Две неща прави. Едното е, любовта му към Бога е над всичко. И след това любовта му към ближния, независимо какво му струва това,
И се казва 19 стих, а Йосиф, понеже беше праведен, обичаше Бога, познаваше Бога си, не можеше да се ожени за Мария, защото макар в неговите очи тя беше прелюбодействала, т.е. тълкованието беше погрешно, но действията му бяха правилни. Той не можеше да направи компромис между Бога и Мария. Но в същото време Йосиф обича Мария. И тогава направи второто нещо. Реши да я напусне тайно, защото не искаше да я изложи. Вижте, ние го четем много бързо този стих, но той има голяма драма в него. Този праведен човек трябваше да реши в момента какво да, как да постъпи с Мария. Любовта му беше силна и тогава той реши да напусне. Достави домът си, достави родината си и да поеме позора върху себе си. Защото само след няколко месеца, когато напредни бременността, щяха да видят, че тя е бременна и щяха да кажат, ето опозори и избяга. И ако го хваниха, можеха и него да убият. Така постъпва праведният човек. Праведният човек не удря. Праведният човек не осъжда. Той над всичко стои любовта му към Бога. А любовта към Бога дава отражение към отношението му към ближния. Не можеш да казваш обичам Бог, а да удраш брат си и сестра си. Не може. Имаш проблем в разбирането си. Затова е Божието Слово. Тази овца беше заблудена. Не поради това, че искаше, а защото беше примамена. И днес много люди биват примамени от най-различни учения. Важното е да вярваш в нещо, не мили души. Важно е да научиш истината, че има един Бог, един Спасител и това е името Исус. Няма друго име по това небе, чрез което можем да се спасим. Всички останали, вземете светиите, вземете майката на Исус, чудесни Божии люди, но те са за подражание, не за поклонение. Те са да следваме тяхния пример на живот, как и ние да живеем в нашето поколение. Те бяха на своето си поколение пример и модел. Днес аз и ти сме тези модели за този град, за нашата родина. Внимавайте. Изследвайте писанията. В тях е истината. Четете, разсъждавайте и върху други неща. Обаче пречупвайте пред светлината на Божието Слово. Не позволявайте да се заблудите. Не позволявайте да се загубите. Начина на връщане. Покаяние. Пак е покаяние. Намеря стопанина и се прибра. А отцата беше кузна, ако можеше да говори. Но тук виждаме как бива изтълкувано тази част от притчата. Казва и така, всеки грешник, когато се кае, има радост на небето. Когато един човек се връща при Бога, дори и заблуда да е, и дойде при него и се покайва, сърцето на Бог се радва. Сърцето на Бог се радва. Преди малко, от началото, аз благодарих на онези, които участваха вчера в бригадата. Но знаете ли, да, аз бях благодарен, но това е Божията благодарност към вас. Аз съм Негов слуга и трябваше по някакъв начин Бог да ви благодари и Той го направи чрез моите уста. И аз знаех, че Бог се радва, когато людите му вчера чистиха тук стол по стол и тук насякъде и оттатък училището, защото това е Негово. Колко е приятно да знае, че Бог е свят, Бог е чист, Бог е съвършен. Но и мястото, където обитава, трябва да бъде свято, трябва да бъде чисто. И една скоба, умолявам ви, никога не ни пете дъвки по столовете. Това е отношение.
към Божието. Когато вземете чашка и пиете кафе или водичка, не я оставяйте някъде. Просто я вземете и я хвърлете после. По този начин вие показвате отношението си към този свят и чист Бог, че вие искате наистина да приличате на Него и разбирате, че Той е такъв. И че не му е угодно, когато нещата са объркани. Втората част на тази притча е казва за една загубена монета. Една жена загуби монетата. Защо мислите, че е дадено пример с монета? Нещо неодушевено. За да знаем, че когато една монета се загуби, в нея няма нито 1% вина за това, че тя се е загубила. Не можете да обвиним, абе, Левче, къде ходиш? Никой не укорява Левчето, укорява ми този, който го е загубил. Или от небрежност, или без бързината, ни видял, ни разбрал, или нещо е станало загубил. Вината е друга. Това е втория момент, в който човек може да бъде загубен. Как да го обясним днес? Това е може би най-лесно обяснимото. 22 години от живота си аз не знаех, че има Бог. Никога не бях чул, че има Бог. Онова, което беше свързано с Бог, беше само хули, подигравки и нещо да рушим, нещо да цапаме, нещо да оскверним. Параклис ли ще, православна църква ли ще, защото аз не знаех, че съществуват тогава тези църкви. Бях загубен по независещи от мен обстоятелства. Аз се родих в семейство, където думата Бог не съществуваше. Живях живот сред приятели и училище, където думата Бог беше нарицателно. Няма Бог. Религията е опиум на народите. Познати ли ви са тези думи по-възрастните хора? Помните ли ги? А той го е имало. Бог е точно така реален, както днес ние сме тук. И той е много по-реален. Дали вярваме или не, Бог си го има. Бог без мен си остава Бог. Обаче, аз без Бога нищо не мога. Аз съм нищо без Него. И слава на Бога, че Бог и за тази група хора, която е по-голямата част, Бог има начин да я потърси. Бях на 22 години, когато чух за първи път за Него. И слава Богу, че дойде интерес и реших да потърся. Аз не повярвах веднага. Ето иде моята леля с братовчетка ми, свидетелство и аз да кажа, слава на Бога, вече съм вярваш, не вярваш. Не, не. Водих дълга битка. Къде го този Бог? Къде в 20 век Бог? И започнах да го търся. Трябваше да мина през чудо в живота си, едно изцеление, за да повярвам, че има Бог. А след това да го търся, за да го познае като Спасител и Господ на живота си. И слава Богу, не съжалявам. Не съжалявам, че го имам този Бог и знае, че Него го има. Той е по-реален, отколкото вие сте за мен. Защото мнозина от вас не познавам, но аз не го познавам. Той е мой Бог, той е мой баща и аз съм Негов син. Името ми е записано в семейния регистър на Бога. И там никой не може да ме грабне от ръката му. Никой не може да зачертая името ми, освен ако аз не го направя. Втората част на притчата. Рано или късно Бог дава благовремие за всяко сърце. Тук давам отговор на един въпрос, който често се задава. Какво ще кажем за тези хора? Някои ми попитаха, ми, примерно китайците, индийците. Те са толкова много, толкова мрак. Е, това е Бог. Той има начин да ги посети.
активира целия свят. Дори България участва в евангелизирането на Китай. Ако се спомняте, преди няколко години идваше един китаец, който разказваше как е минал през затвори, какви препятствия, какви трудности, какви изтезания, но стои твърдо за Бог и Бог го издига и прави чудо след чудо в живота му. Той даде една статистика и каза: в Китай на 1 милион китайци се пада една Библия. Ако България е 8 милиона, означава 8 Библии. Можете ли да си представите? Аз казвам и непрекъснато потвърждавам. Ние сме благословена нация. И дано да го използваме това за благословение. Няма друга нация в света така евангелизирана, както България, с мисъл относно Божието Слово. Божието Слово. Най-много Библии в света на глава на населението се пада на България. Днес всеки българин може да намери Библия. Дали ще влезеш в православна църква, католическа или евангелска, но Библия ще намериш, ако търсиш. Беше време, когато аз повярвах, нямаше. Тогава всичко ставаше нелегално. И как ги ценяхме, как ги пасехме, какво свято нещо беше да имам Библия, да имам песнарка. Защото нямаше, беше забранено. Ако морето може да говори, нашето море, край Бургас, да знаете само, що бусови, що камиони, Библии и литература са изсипани там, унищожени. Но Божието Слово, вижте, има го. И днеска го има, защото това е книга, която огъня не може да изгори, нито водата да унищожи. Защото е Божието Слово, Божието Слово е Бог. В Него има Дух Божий. Слава на Бога. Вижте втората част на тази притча. Тази сутрин, това, че ти си тук, може би идва за първи път, и както ми се представя една душа, че идва за първи път. Това е Божието благовремие за теб. Ето виж, тази сутрин ти идваш и чуваш за Христа, че има Бог, има Спасител. Ти имаш нужда от този Спасител. Онова, което Бог иска, когато идва при света, макар, че аз когато чух и дойдох при Него, въпреки, че не знаех за Него и моето състояние на живот на грях е било следствие незнание, това не ме освободи от нуждата ми да се покая пред Него. И първи основния, най-разпространения грях, това е неверието. Боже, прости за неверието ми. За онзи период, до 22 години, аз съм живял в неверие и съм извършил много грехове, които са следствие на неверието ми в живота. Прости ми! Когато това е сърцето и го правиш изповед от разбиране, Бог прощава и кръвта му ми умива чиства. Това стана на 2 май 72 година. А 70-та година повярвах. Година и половина търсене на Бог. Знаех, че вече го има, но със сърцето си го преживях на 2 май 72 година. На 6 май 72 година Бог ми кръсти със Святия Дух. А септември месец, защото тогава водно кръщение не можеше когато искаш, а когато можехме успешно да направим някакво, защото тогава също тайно беше, пастор Стоян Буков беше пастор на нашата църква, ходихме нелегално на река Марица. Не позволяваха и това да правим, защото било публично. А църквата нямахме басейн. Това е втората част. Сега искам да обърнем внимание на третата част. Това е, казва си, един баща имаше 2 сина. Богат, праведен човек, добър човек. Малкият син, наблюдавайки как живеят неговите съвременици,
поиска своя дял от наследството. Не е било време за това, но беше настойчив. Тате, дай ми моя дял. Абе, сине, какво става? Какъв ти е проблема? Зле ли ти е при мен? Гладен ли си, жаден ли си, гол ли си? Какво е? Не, не, тате, дай моя дял. И един ден бащата му дойде до тук и даде. Даде му дял. И той изчака малко време, направи си план, взе си богатството и отиде в далечна страна. Знаете ли защо далечна? За да бъде далеч от бащин контрол. Баща му да не знае къде е, да не го контролира и да живее така свободно. Ех, някои казват, не ми давай акъл, дай ми пари. Аз знам как да живея. Ето го, този млад човек същото казваше. Дай ми парите, тате, дай, аз знам как да живея. Даде му бащата парите и той отиде. И се казва, и започна. Ядени, пиене, веселба, разкош. Знаете ли, страшно много приятели. Имаш ли пари, много приятели ще имаш. И той ги имаше в изобилие. Винаги имаше повече, отколкото трябва на трапезата. И той плащаше щедро, веселеше се. Обаче един ден всичко свърши. Винаги идва това време, мили брати и сестри. Ако нашия живот е така построен, винаги идва видов ден, когато всичко свършва и трябва да се удари чертата и да се раде равносметка. И то не щете ли дойде и глад. Настъпи глад в района, там където той беше, в страната, която живееше. Дойде момент, когато трябва да се бори за живота си. Какво да сложи на трапезата? Няма пари, няма работа. Тогава помоли да бъде назначен при един да му пасе свинете. Назначиха го, но не му даваха да се храни от рожковите, от храната на свинете. Толкова силен глад. Вижте изпадане, колко ниско може да падне човек. И тогава казва, дойде на себе си. Вижте какво означава да дойдеш на себе си. Възможно е на всеки му да се случи. Аз чувам много такива свидетелства, от кога се повярвал, от много години. Ами какъв е проблема? Ами имам прекъсване. Прекъсване си реч, считай, отклоних се. Отидох далеч. Далеч от църквата, да не ме наблюдават, да не ме виждат, да мога да си поживея спокойно. Ядени, пиени или нещо друго. Обаче, вижте, видовия ден идва понякога на някого много скоро. Понякога на някого по-дълъг период от време. Но той идва. И те казват, сега се връщам. И искам отново при Бог. Но трябва да знаете начина по който се случи. Трябва да се случи и с вас. Вижте какво направи този син. Дойде на себе си означава направи равносметка на живота, който живя при баща си, какъв беше, и живота, който той живя след разделата с баща си. Неговата констатация е, че и най-лошия наемник, слуга при баща му, е по-добре от него. Има хляб на трапезата, има богата трапеза, и той реши да се върне. Вижте какво означава да осъзнаеш. Означава да разбереш. Животът, който си живял далеч от Бога. И да направиш сравнение живот с Бог. След това да вземеш решение. Но не само да вземеш решение. Нали каза, че пътя зада бил послан с добри решения. И добри намерения, но никога не изпълни. Този млад човек взе решение и го направи. Върна се при баща си. Имаше една трогателна среща между баща и син. Как мислите го посрещна баща? Намръщен, със сукор,
обвинение, с гегата. Не. Завтече се към него. Каза, смили се. Завтече се към сина си. А как постъпи сина? Вижте понякога как се връщаме. Когато си искаме прошка от човек или от Бога, как го правим? Вижте как го направи сега този малък син. Той се приближи при баща си и каза, тате, съгреших против небето и против тебе. Не съм достоен да се наричам твой син. Нека бъда като един от твоите най-малки наемници, но да бъда пред теб. Забелязвате ли? Нито бащата го осъди, нито пък той имаше укор към баща си. Знаете ли, че можеше да го направи? Абе, тате, аз изпаднах. Ама как ни те е срам? Защо ни ме потърси? Защо ни се интересува от мен? Защо ни не частни детективи? Щяха да ме намерят. Трябваше да ми помогнеш. Как допусна да изпадна в това състояние? Вижте, можеше да го направи. Много често, когато се грешаваме спрямо другия, ей, брат, извинявай, извинявай, ако има нещо. Виж, а ти си виновен, ама извинявай. Така сме понякога. Вижте какво означава. Малкият син оневини баща си. И цялата вина за положението, състоянието пое върху себе си. Не обвиняваше никого. Нито Бог небето, нито баща си на земята, нито който да е друг. Аз съм виновен за това състояние. Това означава да дойдеш на себе си, да проумееш, да разбереш, че личният твой грях, твоята слабост е тази, която те разделя от Бог. Тя е тази, която носи проклятието ти в живота. Не защото Бог не е любов, не защото Бог не е добър. Грехът ти даде повод и право на дявола да дойде в живота ти и да те удря, да украде здравето ти, финансите, семейството, всичко. Кой е рушителя? Кой крадец и разбойника? Как допускаме тези мисли да кажем, защо Боже, аз не съм? Не е Бог, мили души, врагът на душата ни, дявола. А повода, правото го даваме ние, живейки в грях, живейки в хитрини. Колко често хитруваме, колко често сме неискрени. Но този син дойде, нямаше проблем. Бащата го пригърна и каза, този мой син беше мъртъв и оживя. Този мой син бе загубен и се намери. Каква радост! Сълзи имаше, сигурно. Много сълзи. Но те бяха от тази тръпка, че се срещна баща и син. Първото нещо, което направи бащата, вижте какво Бог ще направи. Да възстанови позицията на сина в семейството. Нови дрехи, трипети да се изхвърлят, мина сигурно през бани. Нови дрехи, пръстина, положението в семейството. Богата трапеза, нещо, което му липсваше. От кога не беше стоял на такава трапеза? Гледах сега тук за младите, обстановката, където ще бъдат и си казвам, Господи, ние по-големите деца, можем ли да дойдем и ние? Или то не е за нас. Но така е при Бог. При Бог винаги е всичко добро, винаги е всичко изобилно. Но забелязвате ли? Възстанови положението, богата трапеза и весели музика. Да се радваме. Не на последно място, обаче искам да обърна внимание на поведението на големия брат. И той се върна. Беше на работа. Беше на работа големия брат. Връща се и чува музика веселба.
А, нещо несвойствено. Може би, след като малкият брат напуска домът, като че ли този дом е в траур. Няма повод за радост. Големият брат, само той е работохолик. Само се труди, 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 труди. Работи за успеха на баща му. И когато наближава и чува музиката, пита един от слугите, какво става тук? Какво събитие се е случило? Ами, малкият ти брат дойде и баща ти закла огоеното теле. Така ли? И се разсърди. Не искаш ли да говориш с него? Как може? Баща му излезе и започна да го увещава, смисъл да го убеди, че и той трябва да се зарадва. Вижте какво каза големия брат. Този твой син. Това беше неговия брат. Една кръв. Това е неговия брат. Той каза, този твой син пропиля всичко с блудниците. Разгулния си живот. А ти си го приел и огоеното теле. А на мен никога. Всъщност това беше първата му реплика. Ти до сега на мен никога не си заклал нещо и аз да се повеселя с моите приятели. За мен никога не си направил нещо и аз да се зарадвам. Ама дойде този твой разсипник и за него може, ама за мен и не. Тогава бащата му каза, сине, всичко мое твое, какъв ти е проблем? Ако ти си поискал, защо не си го казал? Защо не си го направил? Ти винаги можеш да го направиш това. Второ, това е твой брат. Това е твой брат. Той бе мъртъв и оживя. Загубен бе и се намери. Редно беше да се зарадваме. И ти трябва да го направиш. Мили брати и сестри, не знам дали познавате такива случаи, аз знае доста. При мен идват много хора. Брат с брата да не се погледнат. Брат и сестра не си говорят. Една от страните може да отстъпи. Една от страните може да отиде далеч от Бога. И другата страна веднага отписва. Е това е религия. Няма сърце. Но преди да продължа тази мисъл, искам да ви задам един въпрос за размисъл. Разбира се, ще дам отговор. Защо постъпи така големия син? Защо? Защо днес брат-брата да не се погледнат? Брат и сестра да не се погледнат? Две сестри да не се погледнат? Деца-родители? Сплъсък. Защо? Той дава отговора. Знаете ли коя е причината? Аз ви помолих, когато четях 16-ти псалом, последните стихове. В неговото присъствие има пълнота от радост. Неговото присъствие има винаги веселие. Какво е липсвало на големия брат? Той никога не е търсил присъствието на баща си. Той е работил за баща си, но никога не е търсил контакт с него да отдели време и да каже, ей, тате, искам да седна тази вечер с теб. Да поговорим, да общувам с теб. Аз съм убеден, че това бащино сърце е купнело за такава среща. Искал е такава среща. Но баща братът, той е ангажиран. Той работи. Разбирате ли какво искам да ви кажа и какво Бог иска да ти каже тази сутрин, мой братко и сестро? Може да си много ангажиран за Бог.
можеш да работиш за Бог. Но внимавайте да не е само това. А къде ти е общението с Бог? Имаш ли лично общение с Бог? Мислите ли, че случайно ви дадах пример отново с Йосиф, праведния как постъпва? Не може да влезеш в присъствието на Бог и след това да имаш лошо отношение към брат си. Онова, което липсва много често на вярващи и тяхното поведение към ближния трябва да бъде сигнал. Те имат проблем с личното общение с Бог. Когато ти общуваш с Бога, с Божието, онова, което Той изпълва сърцето ти, е духът на божествената любов, която се нарича агапе. Ти обичаш ближния, независимо какво е и какъв е. Колко е лош, колко е добър. Ти не можеш да се отречеш от брат си. Ти не можеш да се отречеш от сестра си. Не можеш да минеш през него, като през бърз влак. Това е кръв от кръвта ти, плът от плътта ти. Не, имаш проблем. Проблемът ти, вижте къде е. Проблемът ти е взаимоотношенията ти с Бога. Аз не казвам, че не вярваш в Него. Аз не казвам, че не си активен и не служиш на Него. Онова, което ти казвам, че ти липсва общение, познаване на този Бог. Божия дух, сърцето ти, в душата ти, излива огън от любов. Ни пише ли така Словото? Божията любов е изляна в сърцето ни. Как? Чрез какво? Чрез дадения нам Святи Дух. Божия Дух, когато изпълва сърцето ти и душата ти, гори огън. Това е онова нещо, което фърли учениците и отидаха по света и дадоха живота си за този Исус. Защото бяха пълни със Святия Дух. Пълен със Святия Дух означава огън от любов. Спомнете си преди Исус да бъде разпнат. Той им каза, писано е, ще поразя овчара и овцете ще се разбягат. Не. Това не може да стане. Няма да стане с мен. Аз съм готов живот си да дам. Така е. Истина беше, че Петър беше готов да даде живота си и знаете ли, доказа го. Когато дойдоха и се втурнаха да хванат Исус, той извади меча и отсече ухото на един от слугите мал. Исус го спря. Иначе Петър щеше да бъде първата жертва. Но Исус каза, не, който вади меч от нож умира. Не. Вече не по този начин. Сега е любовта. Място, време за любов. Когато нашите взаимоотношения трябва да се изграждат от любов. Когато идваш тук, да дойдеш, защото обичаш Исус. Когато идваш тук, защото обичаш твоя брат, твоята сестра. Любовта. Ако нещо го няма, ако сърцето ти е студено, проблема не е в образованието ти. Добро е духовното образование и всякакво, и светското също. Това ви подготвя за живота, да бъдете по-добре подготвени. Но това образование никога не може да даде сърце. То дава ум, дава знание. Ако останете само на него, по-горделиви личности от вас няма да има. И аз наблюдавам как някой на перено ходят. И веднага казвам, без да го познавам, или има високо образование, или има високо положение, или е много богат. Това е. Вижте, три неща. Но няма сърце. Главата пълен съзнание, няма сърце. За какво ти е това? Ако нямаш сърце да го дадеш с любов. Някой казва, аз винаги говоря истината. Как и говориш?
можеш да говориш истината и да убиваш, а другото е да кажеш истината от любов, защото обичаш. И знаете ли, човек го усеща, човек го чувства. Когато обичаш някого и му казваш истината, той те разбира. И разбира, че казвайки истината, макар и болезнена, ти го правиш подадена ръка, за да го издигнеш. А когато и без любов е подадена ръка, за да го потопиш и повече да не стане. Дано да няма между нас като големия син, големия брат. Всеки е възможно да преживее криза. И аз съм преживявал криза. Духовна криза. Близо 4 години. Не помня точно годините. Някъде към 80-та беше. 4 години аз не можех да отстъпя в църква. Нито в света, нито в църква. Не се отказах от Бога си, не се отказах, не отидох в света, не отидах да ям и да пия. Обаче бях в криза. 4 години. Нито сред своите, нито сред чуждите. 4 години битка. И знаете ли, колко хора бяха ми описани? Той ли? О, то отпадна. То отпадна. Аз водих битка. И знаете ли тази битка каква е? Съблазън. Съблазън, съблазън. Затова се обръщам към белите коси, към старите вярващи. Не сейте съблазън. Внимавайте какво говорите. Внимавайте какво вършите. Внимавайте решенията, които вземате. Ако ние сме по-стари, ако вземате някаква позиция някъде, отговорност носим за другите. Не можете да обясните на всеки му по-отделно. Хората наблюдават, слушат и тълкуват според това, което те разбират. Затова внимавайте, защото съблазънта носи много болка, много горчилка. Ето Моисей, един от тях. Велик Божий човек, велик мъж на Бога. Но в един момент не можа да повярва това, което Бог му каза. Не можеше да повярва. Как ще говори на тая скала и тя ще раде вода? Да. И това предизвика напрежението, гнета в него, стреса, който дойде. И добре му дошло беше ропота на народа, за да се оправдае. Поради вас, поради вас, поради вас. Бог му казва, поради вас, не народа, поради тебе, Ароне и Моисее. На 4 места го пише. Като в четвъртото, това е Второзаконие, 32 глава, 51 стих, мисля, че там се казва отново, не ми се покорихте, не се покорихте ти, Арон, а не се покоряват, ние казахме в сряда, покорство и послушание, когато има неверие, когато не можеш да повярваш, Бог изпраща словото, ама както го повярваш, ама как ще стане сега, как ще говори на този стол и той ще тръгне. Ама Бог го казва, ама трябва да го направиш. Ама не мога да го повярвам. И сега търся някой, който да е виновен. И някой в това време каже нещо. Ах ти, ти си виновен, заради тебе, заради тебе, заради тебе. Бог каза, не, не. Нито един от нас да няма като големия брат. Вижте пътя на малкия син. Дойде на себе си, върна се. Това е истинското качество на покаяние. Унивиняваш Бога, унивиняваш и човеците за собствените си грешки. Когато чувате един човек да казва, този е виновен за това, което ми се случи, за неуспехите в живота ми, за липсата на благословението, за липсата на проклятието, и когато ни прекъснато ви карат да търсите 9-то и 10-то поколение, някой виновен за проклятието в живота ви, знайте, той ви лъжи, без да знае дори, че ви лъжи. Аз съм син на Бога. Аз съм член на Божията семейство и съм взел неговата фамилия. Аз нямам нищо общо с моя род в света. Проклятието е пресечено. И аз искам благословението на това, че съм
член на Божието семейство. Като Божий син съм наследник и сънаследник с Христа. Искам си го. Това ми е право. Може би в една от следващите служби нататък ще говорим за молитвата на тази вдовица, 18 глава, Лука. Но сега ще ви кажа само една малка част. Когато заставате в молитва и се молите за вашите близки, кое е онова нещо, което ще ви даде да бъдете настоятелни, дързостни пред Бога? Кое е онова нещо, което ви дава право да бъдете настоятелни? Ето ви един пример. Как е писано? Ще благословя праведния, колко поколения бяха? До 1000. Поради това, че ти живееш праведност, поради това, че ти живееш един угоден на Бога живот, Бог обещава да благослови теб и дома ти и поколението до 1000. А ако ти не си покорен на Бог, на Неговото Слово, казва, тогава ще дойде проклятие до колко е поколение? Трето до четвърто. И когато застанеш в молитва пред Бог и знаеш, вижте колко неща могат да ни мотивират да стоим както трябва, да стоим отговорно пред Бог. И едно от замотивиращите е точно тази истина. Да стоиш отговорно пред Бога, за да послужи за благословение на потомството си. Независимо в момента, че малкият син е далеч. Независимо в момента, че той някъде разгубен живот живее, или пък яде и пи избирниците и грешниците, или нещо прави. Просто в момента апатия, безразличие, хладина, няма значение. Ти никога не разчитай на това, разчитай на твоята праведност и благословението, което Бог е обещал на теб, на твоите правилни взаимоотношения с Бога и че Бог ще благослови теб и дома ти и благославяй всеки ден. Господи, благославяй моя дом, ти си обещал, че до 1000 поколения, Боже, аз не помня първо и второ имам, искам тях да благословиш, доволно ми е, защото другите ги няма вече. Па дай Боже и нататъка. И аз ако предам това на моите деца, на моите деца, на моите внуци на тяхните деца, вижте как благословението си тече. Много е важно как ще научим потомството си. Бъдете благословени от Господа. Амин. Това е притчата 15 глава Лука. Три състояния, които изразяват отношението ни към Бог. Амин. Нека да се изправим да завършим. Велики Боже, помогни ни тази сутрин. Нашите уши духовни да бъдат отпушени и да има чуваемост на Твоето Слово. Помогни да пригледаме себе си, в коя част се намираме и да се върнем. И в трите състояния, Господи, ти изискваш покаяние. И когато човек се покаява пред теб, настъпва радост както в твоето сърце, така и на цялото небе. Цялото небе се радва, че се правят правилни неща, а покаянието е едно от тях. Благославям в името ти да бъдем от тези люди, които се връщат пред теб и остават пред теб. Да не бъдем от тези, които взимаме решения и никога не ги изпълняваме, а да бъдем от тези, които взимаме решения и ги изпълняваме. И поемаме вината върху неуспехите си, върху себе си. И тогава истински може да ги изповядаме, а ти да ни простиш, да ни умиеш, да ни очистиш и да премахнеш последствията. Да възстановиш позициите, които сме загубили, когато преди да се отделим от теб. Благославям в името на Исус, църквата светлина на света с тези думи. Амин! Амин, Боже! Бъдете благословени и имайте една успешна, благословена седмица. Амин!